На практика Висшата лига е първата лига, която цели да изкарва колкото се може повече пари. The impact that this guy's had, not only at Chelsea Football Club, which is obvious there with the trophies, but also English football in general and the Premier League. You know, he brought in a new era of spending on transfer fees, on salaries that blew everybody else out the water. He changed English football in that regard, but it worked. Но проблема бил след. Ако тренираш натурално, може да стигнеш само до едно реалистично ниво, което е добро ниво, но не чак стряскащо. Ако искаш наистина да си голям, ти трябва зоб. А зоба във футбола се нарича петрол. Или по-точно петролни кинти. И така през 2004 настъпва втората голяма промяна във футбола. Роман Абрамович купува Челси за 140 милиона паунда.